Ведните, които ме гледате. Аз съм Спартан 005. И днес ще играя в сервера Tethercraft и ще правим PvP. Така, снимам с един мой приятел. Привет. White Wolf. Да. И ще намеря някой за PvP, пък ако не знам какво ще правим. Както гледате, има доста хора в сервера. Колко са всъщност? 20 някой, 26 май. Аз ще влеза след малко, дами и господа. Да, ще има и още епизоди на Minecraft Diamond. Ще направя по-късно епизод. О, с Smite Gaming. О, пиши му! Да, той сега ще би трябвало да скочи. Ами да знаеш, че обаче... да знаеш, че той е силен. Не се съмнявам, той не се пак е на първо място. Да, ама... Тук има някакъв рез. Много странно. Да, има рез в това. В ТТБ има рез. Някой си е поиграл малко. Давай. И си е направил резче. Ако искате да снимам някакви други игри, напишете като коментар. Може да оставите по един лайк, ако видеото ви е харесало. И така. Ето, няма да скочи. Ми, питай го дали иска PvP. Иначе така не става. Ако не питаш, няма как. Вижте, целият го слъг. Прозорците. Сега ми скочи. Кой съм с колко лега? Аз съм с 3 лега. Дами и господа, съм с 3 лега и с почти изтощени бойни, докато той се въоръжава. Кажи ми само кога искаш да влизам. Ти си влиза, когато решиш, ама ключи. Седявам в 30 бойни. Ама викаш това, че ще му уби. Добре. Не, сега седявам. Още двама дойдоха, ето го. Този буклук. Аз влизам с гръм и тряса. Бум. И си флайлам на PvP с гръм и тряса. Това ти нямаш флайер. Имам бе. What? Идва още един. Какво стана? Не, аз умирам. За мен ми се бъдна. Но идва и White. Мале батка, тия са големи килаури, бе. Майк, гамек нещо тъгно да бяга. Аз се бия с коса. Нарочно би с брадва. Он ще паднат броните. Добре, яйла, пази ми. Пази ме, давай. Би по тоя. Аз мога да ги отбегаме. Умирам, умрях. Да, ще ме бият. Окей. И аз умрях. Няма проблем. Не бойте се. Там, че трябва да махнем така. Казах, че тук ще е доста добър. Да се направим с този плюс все пак. Да, все пак той е първо. Добре, ще има втори рунд. И вече кития на ти дава също легове, Тоня. Знам. Ще ми фикнеш ли тези бойнти? Добре, само да дойда до къщата. Добре, това е нашата къща. Не много яка, но все пак. За без пари толкова. За без пари толкова. Добре, дай. Ето аз само бутушите, сега се намерих паратройки. Значи... Заповядай паратройка. Няма и бойни да кажа. Аз какво търся в тия честове, бе? Аз в тия другите честове толкова много брони оставих. Про тройки, про двойки, про четворки имаме. Четворки чак нямаш. Имаме четворки. Четворка. В той къде е? Тук не знам защо има половин врата. Как половин врата пък? В смисъл... Да, половин.
Аз съм с Про Така тройка. съм. Трябват ми Про 3 гащи. Аз със Не, систем. и на мен само гащи ми трябват. О, Аз знам. ето стои двойка. Аз знам къде имам. Про тройки. Ама те Про тройки не ми харесват. Няколко двойки ще вземем. Нямаш Да, ли кит? Нямаш ли А, кит? Не, аз си ги взех. Кит 2 плюс. И всичките ги взех. Той да влезе. Аз нямам... В Enter Chest нямам нищо. Я да събия... Легове. Имам 4 лега. Добре, чакай, ще ти дам още 6. Ето, фиксник само. Чакай. Ето ти 6 лега. Също 500 супер. Той никто ми даде 10. Фиксам ми гащите. Чакай, знаеш какво? Ще още 4 Аз ще ти дам моите. моите по-хубавите. Твоите са Pro 3 Unbreaking тако. Добре, ясно. Аз ще си взема един така чест плей. Скачам ми, тут път ще ги пръсна. Давай, аз не съм с Fire Protection. Ако не остане време, ще имаме още 3 минути. Warp End. Това е. Трябваше да направя това в FPS-а, но... Но това е никой. Не, бързо има някакъв долу. Кой този е? Ма дъма ли е, бе? Бой. Дъма ли е това, бе? Не. Чакай. Смайт Даминг ни гледа от високо. Къде, бе? Ето горе, виж като някой ми стои там. Опа, аз стоям на Warp End. Що е? Не може да изоставя, бе. Има полшанки, бе! Чакай, бе! Още 5 лега, бе! Яш лек, той идва. Сетих се. Help me! Давай, ден! Ох, как ме биеш с този Fire Aspect. Май, застой, че само мене иска. Да, бе, няма виж мене. Омага, човек, този как ми би толкова много демича с тая тъпа брадва, бе? Защото има смайт на брадвата. Къде ме с моята луча, бе? Няма, че нямам лек. Много е мръсен това, да знаете. Ой, още един дойде. Добре, аз трябва... Някакъв ма богна. Добре, брат. Можеш ли да ми хилпнеш малко? Не. Да задържиш малко смайт гамите. Ама, тос... Като някой... Сега ли ма гледа го, виж? Смайт гамик. Къв е тос, бе? Не ги знам, бе. Мале, човек, Чакай, аз почна с Майк Гаминг. Ма на мене ми пада сета. На мен също. Майк Гаминг си, ти почнах си. Бягай. Знам, и Алекс е ми отзима по-го. Дами господа, що умрем. Сега ще спрем клипа. Да, това ще бъде пълен фейл. Добре, бе, ония, Не, Алекс защото имаме още една минута, пък за една минута и съм сигурен, че... Мах ще остава да ме килни. Ясно. Да, то нали... Добре. И... Това беше всичко от нас. Малко... Тази тъпо, че ни килнаха, май нищо всяко дългост. Добре, до следващия път, гледайте ни следващия път. И да.